Здравейте, приятели! Отново се включваме от Бебешка борса Sky Market, град Варна, квартала Спарухово. Много от вас ни писаха с молба да направим малко по-обзорно представяне на нашата Бебешка борса. Това малко бижу, което успяхме да създадем за всички вас в град Варна. И ето сега ще ви разходя малко по-подробно. Заповядайте! Ето тук се намира нашия вход, където първото нещо, което ще видите е страхотният ни детски кът. Той е мъничък, направен е за деца от 0 до 4 годинки, най-много до 5 годинки. Разполагаме, както и в предните видеа съм казал, с един батут, който е с ширина 183 см. Имаме пълно професионална въртележка, изключително стабилна, безшумна. Имаме си дървена къщичка, разбира се, която вътре е пълна с плодове. Разполагаме, разбира се, с детски места за сядане, които са общо на брой 8. Имаме си детски клатушки, ето ги, конче и количка и разбира се с нашата страхотна удароустойчива настилка, която е с гумена, която е с дебелина от 2 см. До този момент, смея да твърдя, за 2 месеца нямаме нито едно обелено коляно. Тук вече започват и местата за родителите, които могат да си наблюдават децата. От първо място разполагаме точно с 16 броя, които са седящи, и имаме едно барче малко с 2 места за татковци, които идват да се наблюдават на децата. И разбира се, имаме и тоалетна, нещо невиждано и нечувано за Бебешка борса. Тук на нашата зелена трева, която е изкуствена, разбира се, имаме и паяк, който е за тези от вас, които не могат да ходят мъничките душички. Имаме си нашата прекрасна люлка и озвучение. От тук вече влизаме към самата Бебешка борса. Така, посреща ни щанда на Капи, който е с детски сокчета. Имаме малко тротинетки, щанда на Авент, разбира се. Вдясно се намират млеката, които предлагаме, пасти, каши, води, нашите любими, които са вода с кауза, са с най-голям избор тук при нас. Продължаваме с пюретата на Ганчев, тьопфери имаме, разбира се. Връщам се отново към млеката. Разполагаме с Новалак, Фризолак, Аптамил, Бебелан, Нан и скоро очаквайте още Хип. Разбира се, ще да пропусна Хип. Тук е щанда на Хип, на пюретата. Разбира се, връщам се отново към Ганчев. Разполагаме с над 64 вида от пюретата на Ганчев. Тук са Слънчо, Гербер, Плазмон, разбира се. Имаше това, което е конското. Много го харесват хората. Предполагам, че ще е вкусно, никога не съм опитвал. Имаме бисквитки, памперсите, с които разполагаме. Марките са на Pufis, Molfix, Pampers, Beben и малко от Huggies, но само за бански. Ще увеличим асортимента ни много скоро. Минаваме към щанда с мокрите кърпички, перилните препарати, които са за деца. Завъртам ви надясно към детските ни играчки. Имаме хендмейд подаръчета тук, които са много красиви, от една страхотна жена от град София. Разполагаме с гарнета, разбира се, много плюшени играчки. Ето тук е колекцията отвътре навън, 2, която излезе по кината съвсем наскоро. Козметиката ни, разбира се, имаме всичко, което е от Чико, Бочко, Ориаш, Мустела и така нататък. Тук имаме шампуанчета с различни анимационни герои. Щанда ни на Бебо. Разполагаме с Бебо. Също така имаме малко неща и от Чико, Нук. Тук, понеже в близост до нашия обект няма аптека, имаме доста голям набор от термометри. Имаме, разбира се, и инхалатори за деца. Тук вече продължаваме към щанда на Кампул, където може да намерите доста богат избор от техните продукти. Както виждате, имаме чинийки, чашки, сетовете на Авент, разбира се. И тук горе се намира вече щанда ни, което е с електрониката, видеофони, бебефони, стерилизатори за шишета, нагреватели, ръчни електрически помпи. Продължаваме към щанда с дрежките, където имаме шапки. Утре очакваме ново зареждане на страхотни шапки с анимационни герои с козирки за възраст между 3 и 7 годинки. Това са ни за момченцата, боденца. Имаме и за момиченца също така щанче. И за всички жадни разполагаме с студена витрина, където може да си поръчате включително и съмърсби и бира, освен всички безалкохолни. Машината ни за топли напитки с много високо качествено кафе на зърна,
което е изключително ароматно и много вкусно. И за тези, които са по-гладни от вас, разполагаме и с малък щанд, където имаме круасани и нещо дребно за захапване. Това представлява нашето малко бижу в град Варна, в квартала Спарухово, улица Гривица номер 8. Работи всеки ден от 9 до 8 вечерта, без почивен ден. Ще се радваме да не посетите, когато имате време. Поздрави от нас и приятна вечер!